Според експертите, главният път не трябва да се разчиства, защото свлачището все още е активно. Вътре в свлачищното тяло има процеси на движение все още. Тези процеси затихват, бавни са, но ако ние тръгнем агресивно към действия, свързани с разчистването, рискуваме този пакет, който се е откъснал, и тази повърхнина, която е на около 20 метра над свлачищния отстъп, който виждате, да тръгне, и тогава нещата могат да бъдат по-фатални за самия път. Пътната отсечка не е пострадала, само е затрупана, казаха още експертите. Преди да се отвори пътя, обаче, се предвиждат сериозни укрепителни дейности по свлачището. При начертаването на мерките в понеделник и започване на аварийно-възстановителни работи, до края на годината ще сме готови на календарната година. Естествено, че говорим все пак за тежък терен, за тежки климатични условия. Зимните месеци в Смолянска област. Мисля, че до септември отново сме готови с укрепителните мероприятия. До неделя, още веднъж ще повторя за всички, до неделя сме готови с пробива на новото трасе, Орешец – Влахово. Като казвам пробив, не коментираме за равен терен, не коментираме за една, да не е квалифицирано, но ще говорим с кмета Козия пътек. Около километър и 400-300 метра ще бъде новото трасе. Седмица след това ще бъдат извършени всички останали мероприятия по полагане на тушено-каменната настилка, по асфалтиране, така че до 10 дена от днешна дата ще имаме готов обходен маршрут за живущите от 11-те села, а и за целият достъп между общините Златоград, Мадан, Легис, Брян, за областния център Смолян. Нанков прогнозира, че укрепването на свлачището ще струва минимум 7-8 милиона лева. Те ще се искат от комисията по бедствия и аварии. Министърът призова още хората да бъдат търпеливи и по възможност да не минават през района на свлачището, защото това крие сериозен риск за живота им.